крайна сметка се оказва, че думите останаха без значение. Това, което някой казва и което аз ще кажа, най-вероятно много малко хора ще повярват, защото между истината и неистината, лъжата, измамата, между вярно и невярно, в нашето общество е много трудно да се направи разлика, защото медиите и тези, които ги контролират, успяват да манипулират общественото мнение. Но за нас са важни действията. Действията са показателни, а не думите вече. И затова тези, които десетки години правят реформи, реформа след реформа във всички сектори, се оказва, че българите сме подложени на геноцид, който ни унищожава. Тоест, реалността, в която ние живеем и съществуваме, я оценяваме, че това, което се случва, е преднамерен план, който постига целите си. И това, че ние се молим на същите хора да ни помогнат, най-вероятно ще доведе до още по-лоши резултати. Сега, корупция. Ето, много се краде, казва госпожа Пиргова. Откъде трябва да започне битката с корупцията и коя реформа е най-наложителна? Значи, корупцията... България е модел, който е насърчаван, който е начин за функциониране на останалото от държавата, аз казвам държавната банда, защото нито прокуратурата, нито разследващите органи функционират по начин, който биха разследвали корумпираните. Точно обратното. Защитени свидетели са най-крадливите и най-зависимите и съответно те донасят за тези, които не са такива. Тоест, корупцията е държавна политика и тя се насърчава по всички възможни начини. Затова сме на първо място в Европейския съюз, което е Дайте добре. Дайте вашето предложение. Вижте, в България ние живеем в реалността, която за нас е най-важното, което искам вашите зрители да разберете, че за нас това, което в момента ни заобикаля, нормално да си алчен, подъл, да лъжеш, да крадеш и най-лошите модели на поведение според нас да се поощряват. Затова ние от Българско национално обединение, влизайки в парламента, ще бъдем, така да се каже, крайно ненормални. Ще си държим на думата, каквото обещаем ще бъде изпълнено и няма да лъжим и няма да крадем. Колкото и да очудващо. Защото това, което се случва, ни унищожава и духовно, и физически. Като народ, като нация и България е една територия, която се управлява от банда, начало с, да кажем, осъзнат или неосъзнат така с ментални проблеми, най-вероятно човек, който през тези години разиграва циркове и сега се бори с корупцията. Корупцията ще се пребори, когато се премахне причината. А това е държавната банда и псевдодържавата, в която ни управлява. Няма на кой да се оплачеш, ако имаш проблем.